Добре. Софтуерът е направен така, че да има бързи бутони, които да се осъществява връзка или избор на дадена операция. Като нещото е на всеки един бутон има сложена наречена подсказка, която да визуализира всъщност за какво ще се използва. До момента софтуерът позволява работа на няколко езика, които както и сменянето на дневен и нощен фон. Ето това, което виждате в презентацията, всъщност е самият софтуер, като се зареди основната част. Предвиден е голям прозорец, където да бъде показан плана или да се виждат също и детекторите в левия край на самия контролен панел. Добавянето на една система в Software Observer се получава чрез въвеждането на TDF файл. Този TDF файл може да бъде взет, като се прочете самия контролен панел, без значение дали е алармен или пожарен, с другия наш софтуер ProStep. Тази конфигурация се запазва чрез него и се добавя чрез бутона папка, която е първи на програмата. След като се добави самия файл, веднага в прозореца под него, в левия край, се визуализират всички устройства, които са към дадения контролен панел. В десния прозорец големия се показва самия план, в който всеки един детектор или всяко едно устройство може да бъде добавено и визуализирано. Отдолу се показва лента, където може да се добавят няколко плана за даден контролен панел. Ако разглеждаме една пожарна система, която може да бъде, която е монтирана на обект с 3 или 4 етажа, за всеки етаж може да има отделен план, отделна снимка, на която снимка може да се прикачат самите устройства. Същото нещо се отнася и за алармените панели. Ако разглеждаме една къща, която е на 2 етажа, може да се добавят планове на всеки един етаж и към нея също да се сложат устройствата, които са алармената система. Всеки един детектор може да бъде наименуван или преименуван по всяко едно време в самата програма. Програмата има две части. Едната е Observer конфигуратор, което служи за създаване на плана, за добавяне на детекторите и за начина на конфигуриране на цялата система. Observer Viewer е програмата, която визуализира вече създадената конфигурация и която се използва главно за наблюдение и управление на системата. Чрез този софтуер са добавени основни функции, които да изпълнява с алармен или пожарен панел. Чрез него не е възможно да се осъществява програмиране или някакъв вид изменение на вече инсталиран контролен панел, било алармен или пожарен. За всеки един план, който се добавя в Observer конфигуратора, може да бъде сложено име, така че да бъде лесно разпознаваем. Добавянето на устройство, било пожарен или алармен панел, се получава чрез натискането на бутон плюс от левия прозорец, което означава веднага прехвърляне и визуализиране в десния върху снимката. След това, чрез провлачване, може да бъде поставен на местото спрямо плана. Също така може да бъде изтриван, когато от самия план, от местото, където е поставен, чрез натискането на червен бутон с хикс върху него. Така че по всяко едно време да може да се прави корекция на вече създаден план. Както казах,
В обзорва конфигуратора могат да бъдат добавени пожарни и алармени панели. От пожарните панели това са Iris и Simple, а от алармените панели са Eclipse и Bravo системите. Всяка една конфигурация, която бъде добавена чрез TDF файла и детекторите, устройствата бъдат поставени върху вече добавен план снимка, трябва да бъдат записани в софтуера. За всеки един създаден обект се пази информация с реално детекторите и устройствата заедно с снимката. Така че при следващо зареждане на този софтуер, той ще визуализира конкретно записаната информация. Ако тази информация не бъде записана и се стартира Observer Viewer, там няма да бъде показано абсолютно нищо, тъй като софтуера няма да има информация какво и как се използва до момента. С този софтуер, чрез Observer конфигуратора, също се определят и потребителите, които да работят с него. До момента са два профила – администратор и потребител. Потребителят има ограничени права, които се отнасят за управлението на самите панели. Администраторът има абсолютно всякакво действие върху софтуера, като едно от тези са корекция на устройства, добавяне на камери и настройка на имейл нотификация. Ето тук може да видите как горе-долу изглежда, когато трябва да се промени дадено име, устройство или как може да бъде визуализиран самия панел с всички устройства. За всяко едно устройство може да има собствено име, да се промени, добави размер на картината, както и да се избере фон или цвят. Тази промяна може да бъде предложена върху самото устройство или да се отнася и за абсолютно всички други, които са там върху самия план. Както споменах по-рано, освен алармени детектори, пожарни бутони и други такива устройства, могат да бъдат добавени камери. Тази камера прави връзка през RTSP протокол и показва в отделен прозорец лайв видео на това, което определя или там, където, да кажем, задейства от самия детектор. Тоест, може да се прави аташиране на даден детектор с дадена камера. Другото нещо, което е добавено в софтуера, е имейл нотификацията. Тази нотификация се осъществява чрез SMTP сервер и за всяко едно събитие може да се сложи, т.е. към всеки един клиент може да се привърже дадено събитие от пожарния или от алармения панел, като събитието са разделени на няколко подтипа. Няколко думи за Observer Viewer. Това е програмката, която вече показва готовата и направена конфигурация чрез Observer конфигуратора. Тя има две нива на стартиране. Ако не се използва USB dongle, т.е. вие нямате лиценз, тогава програмата ще ви покаже, че ще тръгне в 30-минутен демо режим. Този демо режим не спира функционалности на софтуера, не спира абсолютно нищо, освен това, че ще работи само 30 минути, след което ще затвори автоматично. Естествено, при стартирането, без значение дали в демо режим или в нормален режим, се изисква въвеждането на име и парола. Ако не е въведен административна парола, т.е. ако се стартира програмата
и се въведат само потребителски неща, само потребителско име и парола, тогава ще се има ограничени функции като достъпност до самите панели. А именно, чрез потребител няма да може да се прави байпас на зони, изключване на устройства, включване на входови изходи на устройства, без значение дали е пожарен или алармен панел, както и няма да има пълната функционалност за управление на пожарния панел, като евакуация, рестартиране, спиране на сирене, затихване и при пожарните панели и включване и изключване на алармените системи. Тук на тази снимка може да видите как изглежда, когато се байпасира зона и когато се прави частично включване или пълно на алармен панел. Всичко това се визуализира в отделни прозорци и при самата промяна на статус на алармен панел или на изход, това нещо се отразява в лог в самия софтуер, откъдето лесно може да се види какво е направено преди вас или какво става в момента. А в Observer Viewer в левия край се получават бутони, така наречени бутони, които всъщност са вид информация на алармени събития, които се случват в момента в системата, било пожарен панел или алармен панел. Тези бутони, чрез натискането им, могат да бъдат изтривани, като изтриването представлява премахване от самата визуализация, но не изтриване от програмата или изтриване на събития. Така програмата има вид наистина на алармен мониторинг софтуер, така че да бъде визуализирана всяка една ситуация. Освен това, при постъпване на алармено събитие от даден панел, било пожарен или контролен, или алармен или пожарен, се чува звук на сирена и се визуализира икона на говорител в горния ляв ъгъл на основния план. Така че да не бъде пропуснато нито едно алармено събитие. Също така, тук се визуализират и различните статуси на панелите, като в различни цветове е показано, както в момента може да видите, оранжево означава, че има даден проблем в момента с контролния панел, зелен, че има нормална стабилна връзка с него, черен, че в момента отсъства и няма никаква комуникация с него. Както и всяко едно устройство, което пак се намира в десния панел, зелено е статус, че всичко е наред с него, черно е, че отсъства, няма комуникация, отсъства от софтуера и оранжево, че има някакъв проблем с него. Също така, отгоре в синята лента на софтуера са изведени бутони, които показват, с които може да се наблюдава замърсеността на всички устройства от пожарния панел, както и да се избира какви типове съобщения да бъдат изпращани през имейл. Ето тук може да видите, когато се използва административна юзер, административна парола и такова име, за един пожарен панел какви функции, какви операции може да бъдат извършвани. Подобни са нещата за SOT панелите. Това са прозорци, на този слайд виждате прозорци, които се извикат чрез бутоните от горната лента, както споменах преди малко. А това са показване на пълен лог на системата и на работа на в момента състояние на пожарния и на алармения панел, определяне на съобщения за изпращане към потребители чрез имейл, извеждане на информация в табличен вид за замърсеността на всички пожарни детектори и устройства в един пожарен панел, както и един възможност за вътрешен чат между два Observer софтуера.
Това беше накратко презентацията за Observer. Благодаря ви за вниманието. Ако има въпроси, нека да започнем. Аз предлагам малко, ако искате, малко от нашия продуктов менеджер, който се занимава с пожарни застяване, специално да ни разясни някои от така деталите по това как се визуализира, какво точно може да следи обзървъра и така. Цетко, можеш ли? Аз само имам един въпрос към Живко, ако е удобно и ако ме чува. Да, кажи. Наскоро коментирахме с един клиент една функционалност, която е интересно дали е възможна за нашия софтуер и дали се смята да бъде интегрирана. Става въпрос за някакъв част от 5 или 10 секунди преди алармното събитие да може да се визуализира директно в екрана, който прави видеоверификация. Тоест да има лайв стрим 5 минути 5 секунди преди. Ами да, то по-скоро да е стрим, беше запис. Да. Това беше идеята всъщност да има някакъв запис. Обаче, всъщност по-странното и по-така различното от това, което обикновено може да се направи, е, че всъщност човек искаше евентуално в самия обзорва да може да се отвори по някакъв начин някакъв прозорец, който да извика набързо този запис около 10 на секунди. Тоест, не да, нали, да въртиме през софтуера Observer, да превъртиш, да кажем, през софтуера, който е за следене на камери и да видиш оттам вече лог, а директно от тук да може да се извика някакъв лог на камери. Това дали е възможно? Нека да обясня. Това, което казва той, всъщност се отнася за видеокамера, тъй като там го има този предалармен запис и следалармен запис. Но всъщност Observer извика камерата след получаване на алармното събитие. Така че обзървъра, ако няма генериран, да кажем, пожар от детектор или бутон, той няма как да викне самата камера и да покаже. То ще има събитие. Въпросът е, вместо да се извиква лайв стрим от камерата, да се извика запис, който да върви примерно 5 или 10 секунди по-рано от настъпване на събитието. Да, разбрах напълно идеята каква е. В момента Observer само вика камера и показва лайв стрим. Той не прави запис, той не държи в него си някакъв стриминг или да пази архив на камера. Така че викането на камера е просто все едно, че вие си третирате браузър. Но да, може да направим така, да помислим за опция, която самия Observer да пази и да прави запис на самата камера. Да. Може да го посериме това. Това беше също идеята. Самия обзорва по някакъв начин да има лок на камерите, които евентуално да може да се извиква. Аз по подобен начин отговорихме на клиента, че всъщност в крайна сметка трябва да го помислим, да го обсъдим и да решим как точно може да го направим технически, така че да е максимално упростено и улекотено, защото сложни варианти има хиляди, но въпросът всъщност е този софтуер да е достатъчно такъв бърз и лесен и удобен за работа. Да, затова така направим. Просто се показва лайв стрим в момента, а не да се пази запис или да се взима запис. От това няма проблем. Добре, ще го обсъдим и ще видим какво може да направим наистина за това нещо. Нещо друго? Колегата Цветомир, ако иска да допълня нещо. Ако искате, пуснете тази презентация, която спращам на камен. Коя е тя е подобна. Тя показва всяка една функция на обзорвера за пожара специално. Имаше някъде на сервер, защото няма да успееш да прехвърлиш тук. Аха. Аз се прехвърлих вече. Добре, чакай сега, че аз трябва да я събера. Ако искаш на сървъра има, да. Идва тук е. Така, отварям я и ще се опитам аз да я шерна. А тази не може или тя е по-различна? В смисъл такъв. Тази, която се води, Local Monitoring, това ли е, Цецко? Да, тя е. Екстра, значи тук я навиждам. Дай следващия слайд.
Сега ще е шерна тази, която ти ми прави. Да, както спорът, добре е да се прави наистина връзка вътрешна, локална с самите контролни панели и пожарни. Не, че не може да се направи и да се изведат навън в мрежата в интернет, но както знаем, Modbus протокола не е защитен, не е криптиран и може да бъде подслушван от всякъде, така че това води до възможност за допълнително управление или смущание на цялата информация, която се получава и допълнително вмешателство в мрежата. Но това все пак... Следвам презентацията, която Цецко ми прати. И не, не, ще обсъдим секундичка само. Така. Така е добре, нали се виждам вече? Да, също аз за това бях стартирал. Да. Да. Да, извинявай. Да, поне може да говорим. Нека да има някакъв въпрос, нещо или пак да повторим някои неща поне. Не знам, предко ти кой ще добавиш тук. На предния слайд. Така? Ето тук, това не знам дали го казахте. Важно е, че от просто като се свали конфигурацията веднъж, което е програмиран панела, после тази конфигурация директно се налива в обзървъра и само се разпределят устройствата по картата. Това на следващите слайдове е показано. Да, точно е. Така че преди това наистина трябва да се използва просто софтуерът, където може да се прощете без значение дали е пожарен или алармен панел. Стартирането на конфигуратора, пак потребителско име и парола, което вече сменах преди това. На задния план се вижда оголемена картина на реално съществуващ, кажем, обект. Това, което може да се добавя чрез бутон долу в дясно, до момента само снимки. Не е възможно да се добавят от AutoCAD формат. Да, обаче пък няма ограничения за бройката на снимките. Може да се добавят колкото се поискаш. И тук е важно да се каже, че снимката не е ограничена до зона, ами е... Да. На една снимка може да има няколко зони да се сложат. Отстрани в ляво се вижда устройствата след като се зареди просто файла. Те се появяват като един списък. И после с плюса само се добавят и се разпределят по картата. Имената, които са написани в просто, се прочитат автоматично и така нататък. Така че и за всеки един панел, добавен чрез TDF файла от просто, може да се сложи собствено име, собствени зони, както и възможност за въвеждане на IP адрес и портове за комуникация. Тоест, има възможност да се правят няколко панела да комуникират чрез различни портове с самия софтуер, чрез този Modbus протокол. Нещо някой да попита? Не. Добре, нещо да обясним допълнително. И тук е показано как става добавянето и ето вече накрая как изглеждат устройствата върху картата. Може ли един слайд назад? Да, ето този. Тук важно е да се каже, че устройствата, като си се появи името, там на черния фон, този фон може да се сменя. Това сме го направили, за да може да се чете, ако попадне върху някакъв цвят, който се слива, да е отчетливо, имаме такъв фон. И както казвам, надписа, който излиза над устройството, може да се скрие, също там долу в ляво има едни настройки, може да се скрие. Той е същия, който е въведен през просто, т.е. реалното име на устройството. Етаж първи, стая или коя си. Могат да се добавят устройства по-късно, след време, ако се разшири инсталацията, или да се трият устройства, ако някой отпадне допълнително. Тук е толкова. Ти каза имената на устройствата и въобще за етажните планове и така нататък. Има ли вариант през самия обзор да променяш имена и съответно това, ако го променяш, може после, да, трябва може. Да се...
Може, ако се стракне на устройството, най-долу в ляво се вижда името и там може, може да се промени, да се редактира ръчно. Да, може да сменим... ето което пише Visible Name, това ли е идеята? Да, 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 може да, да се редактира допълнително. А в последствие това нещо обаче например... трябва да мога да го запазиш, за да мога да го прочетеш пак с просте или просто при следващото прочитане на просте пазиш новия файл? Не, тук вече веднъж влезнал в тази софта, вече нямаме връзка с просте. Ага. С просте вече няма връзка. Ясно. Това може да се помисли за в бъдеще някакси да се сравняват файлове, ама това е доста сложна процедура. Към момента аз не се сещам за добро решение на това. Не, то по-скоро би трябвало след като си приключил веднъж с промяната и така нататък, да си го прочетеш пак с просте, за да си го запазиш и да е вече с актуалните имена. Това е идеята. А не, то това не пише в панела. Това е, това е вече... А то ти е само локално върху образ, самата подложка. Огледален да, образ на това, което имаш и вече редактираш огледалния образ. Оригинала не го пипаш. Разбрах. Я нататък да видим какво. Следващия слайд. Да, тук е показано как всъщност с плюсчето се добавят. Да, и следващото. Да, тук всъщност обясняваме, че можеш да махаш датчици, може да ги добавяш. Добре, следващото. Така, това е добавеното. Така, панела, като цяло сме го направили да се обозначава с името си и с IP адреса си. Тоест, виждайки IP адреса, може, по него може да се ориентираме кой, кой панел кой е, защото обзървъра поддържа 64 панела в мрежа. Доста панели. Може също, че не могат да се редактират от обзървъра, т.е. може да му сменим IP-то. IP-то може да си го сменим, ако се промени след време, може да си го сменим от тук. Иначе то автоматично се изчита от просто. Примерно при Simple обаче няма да се изчете, няма да се изчете автоматично. Ами ще трябва ръчно да се добави, защото IP адреса се намира в допълнителния LAN модул. При, при Simple, да имаме Modbus, трябва допълнителен, допълнителен LAN модул. При Iris той се е вграден в панела. Така. Камерите, както каза колегата, може да добавят камери. Важно е да се каже, че те работят на RTSP протокол, ако той не е споменал, плюс може и директно към NVR-а. Може директно към камерата, а може и през NVR-а да, да я гледате. Доколкото знам, Живко, няма ограничение в бройката за сега. Да, до момента няма така ограничение. Няма ограничение на бройката камери, които може да присъединим. Камерите се присъединяват при пожара към зоните. Тоест, като стане пожар в дадена зона, се включва камерата, присъединява към нея. Ако е една, се включва само една. Ако са няколко, се включват всичките до 10 наведнъж. На следващия слайд имаше... Софтуера също поддържа и изпращане на имейл. Като имейл може да се посочи какъв тип събития да... да изпраща пожари, повреди и така нататък. И трябва да се направите, мисля, че с един Google акаунт ще ви свърши работа SMTP сервер или ако имате някакъв друг. Нали SMTP беше? Да, да, SMTP сервер. Да. Така че обзорвера при събитие може да изпраща и имейл. Така. Тези неща също Живко повечето ги засегна, така че не мисля, че има смисъл да ги повтаряме. Евентуално, ако се сетиш още нещо да кажеш, Цецко, което е допълнително. Нека върне едно назад, само да видя да се сещам за нещо друго. Чакай да погледна, аз нещо много върна. Това той предполага, че го казал за дневната и нощната тема. Да, добре. Да. Добре, дай следващите, ако се видя. За това казвам, интересно, че всъщност може би се конфигурейтър. Ами не, аз тук съм описал целият процес, как става от добавянето до накрая. Ето това, всъщност, да, това е също съобщението, което излиза тогава, когато нямаш ключ, за, нямаш донгъл за, за софтуера, просто ползваш 30-минутната версия, която е свободна. Да, но тя е пълно функционална и може всички функции да се тестват.
просто ще трябва на всеки 30 минути да си го включваш на... Да. Така, дай нататък, имаш ли някои неща, които са интересни? User, така... Това как се зарежда, така, така. General View, така го разказахме достатъчно добре. Да, време, ето своя... следващия слайд. Този имаш. Следващия... Да, ето този. Това е важно да се каже, че всъщност Observer постоянно трупа информация за замърсяването на всеки един датчик и това може да се принтира всеки един момент и да се покаже на инвеститора или там на собственика, че трябва да се почистят детекторите. По този начин може да му се докаже, че трябва да се извърши поддръжка, за която съответно се плаща. Това го има и в просте. В просте може също да се изтегли и тук го има. Тук само, че постоянно се обновява онлайн, живо е. На определен интервал, мисля, че веднъж на ден или веднъж на няколко часа се обновява. Така, следващите са ясни, тук се логваме. Следващото беше за, това е за оставяне на съобщения между юзъри, примерно към няколко юзъра и се застъпват такива смени, на смени е, може да се оставят съобщения. Следващото се настройват юзърите и последното е там за имейла, да си настроиш какви съобщения да пращаш. Това е за контрола на, над панелите, могат да се ресетват, евакуетват ръчно. Могат ръчно да се забраняват устройства и да им се задействат изходите също. Това е удобно, когато се правят тестове, примерно. И общо заето мисля, че това е. Ето тук съм дал как, как изглежда с такива слайдове. Се разрешават, забраняват и се задействат. Може да се задействат дори адресируеми сирени, сирени една по една. Т.е. може да тестваме сирените една по една. Също и изходите на устройството. Да. Ето тук как изглежда. Да, дай се. Как изглежда примерно някаква камера, която сработи. Тя се намира като устройство в списъка в дясно. И можем дори когато няма пожар, два пъти ако штракнем върху нея, тя ще ни покаже образ. И това е. Това беше, да. Тоест главната идея е, че изчитаме си конфигурацията с просто, настройваме си, запазваме файла, този файл го аплодваме в обзървъра и само разпределяме по картата устройствата. Имена, адреси, IP адреси, всичко се прочита. Ами добре, ако искате нещо да попитате, ако не, не знам, няколко има някакви специални. Можем да кажем нещо още, ако искате за... Митю Дена му сега за луп тестера, ако искате да разкажем две-три приказки. Искаш ли, Цецко? За луп тестера ли? Да, в смисъл това ми дойде във връзка с това, че през луп тестера ще можеш да проследиш всичките контролни панели, значи... ще можеш да програмираш и така. Ако искаш, чакай да видим, да го покажем как изглежда ли. Имаш ли достъп до... Имам, да. Сега ще отворя една презентация. Значи на... Пътя ли да ти кажа или ти имаш? Не, аз имам. Ето тази сега отвори. Значи тя е втората, Teletech Products. Да. Ага, ти в продукт искаш, защото аз намерих една, която се казва Loop Tester даже. Искаш ли не, или тя прекалява? Не, тя не. От моите втората, ако ги имаш втората, достъп до тях, ако не, да, се праща. Да. Teletech Products, ето отварям я. Да. Всъщност, ако искате, могат поне аз за около 10 минути да разкажа какви нови неща тук ще правим. Тук имаме въпрос от чата. С какви камери, с какви модели може да работи Observer? Както казахме, работи с отворения протокол RTSP, което значи, че всичките камери, които поддържат този протокол, могат да бъдат присъединени към Observer, нали така? Няма марки, няма... Това е универсален протокол. Да. Пускам тази презентация, която ми каза. Може да видя тя ли е. Тя ли е?
Дай направо надолу. Той трябва да го намериш самия loop tester. Mm-hmm. Той е заедно. Ето го. Значи, loop тестера, той се намира в същата кутия като размери, като на програматора, само че е различно устройство. Loop тестера буквално представлява един loop контролер от Iris панел, т.е. той представлява един микропанел, който служи за диагностика. Какво може да правим с него? Значи той, преди да сложим устройствата изобщо на кабела, може да ни изтества състоянието на кабела, т.е. като сме го проводили кабела, дали всъщност този кабел е здрав, дали има прекъсвания, дали има късо съединение и може да ни премери съпротивлението на самия кабел. Т.е. ние ако имаме спецификация на този кабел, примерно че 1 км е 18 ома и ако измерим 500 ома, ще знаем, че има някакъв нещо не е наред и трябва да проверим инсталацията. След това, когато сложим устройствата с този loop tester, можем да направим автоматично адресиране на всички устройства, 250 устройства по целия кръг. Може да го направим или по ID, т.е. по сериен номер, или по изолатор, т.е. ако всички са с изолатор, първото устройство, физически намиращо се, ще приеме първи адрес и така нататък, както вървят по самия кабел. С обикновения програматор това не може да го направим, автоматично адресиране. Така. И съответно, ако пък имаме вече сложени устройствата, също можем да изтестваме, лупа като луп, вече като кръг, да ни каже примерно дали имаме прекъсване или късо съединение. И ако всичките ни устройства са с вграден изолатор, този луп тестър може да ни каже с точност между две устройства къде се намира прекъсването или късото съединение. Ако нямаме нито един изолатор, прекъсването ще ни каже от страна А имаш 20 устройства, от страна Б имаш 40 устройства. Т.е. трябва да тръгнете по кабела и да ги броите и да го намерите. Това в случай, че нямаме изолатори. А при късото вече там няма много опции, защото късо съединение без изолатор означава късо директно на клемите на самия loop tester. Т.е. той има на него си късо и той не може да го намери къде е, като няма изолатор. Тогава ще трябва да са цепи кабела на половина, включва се пак към този loop tester, пак се тества, ако пак има късо, пак се на половина се раздробява и така докато изчезне. После в тая половина, в която го е имало, там се напарчета и така ще се намери. А това е стандартна процедура. Така, той ще се подобрява за бъдеще, ще му се добавят и още функции, примерно присъединяване към компютър, изваждане на конфигурацията като списък устройства в дърво и така нататък, допълнителни функции, firmware upgrade и така нататък, но това за бъдеще ще го добавяме и ще го надграждаме. Към момента това са му функциите, които ги изборих. Може да адресира кръга, може да намери късо в кабела, съпротивлението на кабела, прекъсване на кабел, прекъсване на луп, късо на луп и да ви каже къде точно се намира. Примерно, ако имате пък тук там е изолатори, може да ви каже с стъпка между тия изолатори, примерно ако са 32 устройства, с така стъпка да ви каже горе-долу къде е. Но ако искате с точност между две устройства, трябва да има изолатор навсякъде. Общо взето това е това устройство. Може, както казах, искам да повторя, че може да автоадресира 250 устройства. Тоест си едно малко панелче. И тук едно важно допълнение, понеже да тът някакви такива легенди, че всъщност по стандарт трябва да има не повече от 125 устройства. Да, и значи това... Може ли да го разясним пак? Това абсолютно не е вярно, че
лупа трябва да има максимум 125 устройства. Стандарта няма никъде такива ограничения. Единственото ограничение на стандарта е за бройката устройства тотално в панел. И тя се отнася за, за панели, които са... Значи, отправната точка е бройката на устройствата за панел. Тоест, един панел в стандарта, пише, че ако един панел има до 512 устройства, закачени към него, той няма нужда от бекъп на процесора. Но когато този панел поддържа повече от 512 устройства тотално, без значение колко са на кръг, на него му е необходим втори процесор, в случай, че първият процесор се счупи, излезе извън строя. Такъв е случая при Ириса. Ириса поддържа 1000 устройства и той има втори процесор, който се нарича редундантен процесор. Ако първия се счупи, основния, втория поема работата, за да не оставаме без пожарна охрана. А Симпото има 500 устройства, т.е. с 12 по-малко от лимита в стандарта и на него втори процесор не му е нужен. Защото стандарта казва, че ако стане тотално щупване на панела, трябва да отпаднат не повече от 512 устройства. И оттам идва цялата история. А това за 125 устройства на кръг е някаква легенда. Та това е. Да, това беше важно да го разясним. Ами хубаво, аз мисля, че горе-долу за днеска достатъчно беше това. Ще помоля няколко има въпроси да задава. Ако не, 5-10 минутки и затваряме сесията, да ти казвам. Аз спирам шера, освен ако не кажеш нещо още да покажем, Цецко, но мисля, че няма по-повече. Ми няма по-повече, да. Да, Живко, да, извиня. Ами, не, мога да кажа, примерно, че ако е интересно, значи правим в момента 8 кръгов панел Ирис, който ще са с 8 кръга и ще бъде на модулен принцип, т.е. Две кутии ще се състои от две кутии, в едната кутия ще е основния панел с 4 кръга и ако трябва да се разшири, се добавя още една кутия само с кръгови контролери, 4, стават 8, т.е. по 250, това прави 2000 устройства. В мрежа може да се свържат 64, справите сметка колко са устройствата. Дисплея ще му е по-голям, 7-инчов, цветен. Към него се предвижда да има и клауд сървър вече с мобилно приложение. Това обаче планът за него е да бъде готово за продажби втората четвърт на 2021 година. За клауд сървър говоря, иначе панела ще е по-рано готов. Може би първото Q на 2021 с сертификат, защото сертификацията отнема 6 месеца поне. Ние сме го изпратили в сряда, тази сряда. Така. И новото в този панел, интересно е, че един панел в мрежа с друг ще може да бъде програмиран дистанционно, отдалечено панел, ще може да програмира друг панел, ако са в мрежа. През менюто си, собственото меню. Важно също за този новия панел е, че ще му увеличим изхода за конвенционални сирени в момента са 0,3 ампера, а новия ще бъде 1 ампер в главния панел и още 1 ампер в този разширителния с 4 кръга, т.е. общо 2 ампера за конвенционални сирени. Това е доста. Да. И ще има и някои други функции, подобрения, но за тях по-късно. Да. Ей, това Voice евакуацията, това ще пуснем такава версия, нова версия на Ириса, сегашния, октомври месец, което ще поддържа серии на връзка с марката Pazo. Pazo е марка Voice евакуационни системи, тия за моловете, които казват внимание, внимание, пожар. С точно с тази марка ще имаме серийна връзка и ще го пуснем октомври месец, това официално някъде, надявам се.
друго, друго. Аз исках да видя само някъде да покажем. Ето го клауда, за който говориш. Да, клауда, да. Ще има през телефон или през PC, ще може да се рестартират, да се евакуират, да се програмират, да се обновява софтуера през дистанционно, да се програмира дистанционно отдалечено, примерно от Варна, програмирам нещо в София, като е свързано към клауда, което улеснява огромно такива случаи, нещо не ми работи, нещо не мога да програмирам, влиза се дистанционно, програмира се и няма нужда да се ходи до там, в добрия случай. Следващото е безжична... Това може би последно само да довършим. Да, да, за това е... Работим на това в момента. Безжичен разширител се води, който ще е към кръговия контролер и с него ще може да се добавят и безжични устройства към Iris-а до 32 към един такъв експандер, като 5 броя такива експандери ще може да се вържат към един панел към момента. В бъдеще може и да се разшири. Това плана да го имаме е някъде към второто Q на 2021 с сертификат. Може и по-рано да стане, но насигурно, нека кажем второ Q. Та, това е гордо. В общи линии това беше, да. Ако има някакви въпроси, ако не, както се казва, да разпускаме седянката, че най-вероятно някой имат и работа да вършат днеска. Така, аз направих запис на, на цялата сесия, така че ще го публикуваме съвсем скоро клипа. Ами, това беше.